Йосиф бил любимият син на Яков. Носел шарена дреха и сънувал велики сънища. Братята му завиждали му, мразели го. Един ден, когато бил сам на полето, братята го нападнали, съблекли дрехата му, хвърлили го в яма, после го продали за роб и казали на баща си, че е мъртъв. Йосиф става роб в Египет, после несправедливо в затвора, но не се отказва. Бог е с него. Един ден Йосиф тълкува съня на фараона и става вторият човек в цял Египет. Глад идва в целия свят и братята му идват в Египет за храна. Не го разпознават, а той има власт да ги накаже. Но какво прави? Заплакал и казал: „Аз съм Йосиф, вашият брат. Не се бойте. Вие мислехте зло, но Бог го обърна за добро. От яма до дворец, от предателство до прошка. Бог не забравя сърцата, които му вярват. Ако и вие вярвате, абонирайте се за канала.